Навивай. Виждаш ли как върви влакното? Виждам го. Навивай, така. Дай му зор. Дай му зор. Дига се в момента. Няма се дигне да го снима. Давай. Стои, че ръкавицата съм забрал, не имаме. Така трябва да ти е постоянно. Си имаме на ръкавица, ама... Дига се горе, сега ще го видим колко. Снимаме. В петка хванаха една риба тук, другата лодка. Сина ми с приятели там. Единият снима с телефона, другия посяга за рибата. Рибата премърда и то праска телефона и тук някъде изпада във водата. Замина. Ще дойде. Нямаш флора отпред, нали? Нямаш флорокарбон. Така дръж, така е дръж. Да, добре. Идеално. Така е дръж. Идеално. Сега малко нагоре въдицата. Не, добре е така. Не, дръжката. Дръжката, защото сега ще забия надолу. Той да е готов. Така трябва да ти я дръжка. Още малко дигни нагоре. Добре. Няма ли да го гледам? Няма ли да го гледам? Чакай бе, къде ще го гледаш? Не е бърза. Той е голям, да знаеш. Не е бърза. Това е голямо да бичи. Не, ако трябва ще му отпускаш. Ости го той. Той си го усеща. Според мен е лапнал целия воблер. Той иначе до сега беше избегал. 1000 пъти. Не, той не го напълна, много нежно го бъде. Нека. Емо. Ще се изидеш от тията. Емо е на Ивайловград, сигурно. Сега ще кажа, че аз съм го фанал. Аз го фанах, но... Те само обичат някакви номера. Ево. Я да те видим. Не. Той няма и флорокарбон, не може да се познае сега на каква дълбочина е. То тук е 3 метра. Да. Искам само да го видя колко е. Аз това искам. Мене снимаш ли? Тогава снимам. Как съм се изплатил? Нищо няма. Леко време. Голяма. Хайде, покажи си ти. А защо не отиде на Ивайловград? Като знаеш, че там фащат... Пръчката наляво, дай да напълня. Ходиха, Какво? Да, ще ни лови тук сомове. Там е най-лесният начин да хванеш сом. По-скоро ще хванеш сом, отколкото бяла риба там. Обаче нямаме хури, крам не е уморен. Чакай. Има много чакане. До тъмно. Аз 2 пъти го по пашката му видях, тогава пускаме хури. Пусна ли? Да. Край. Нищо. Чакай, где е пръст? Който бърза, нищо не вали. Да знаеш. Уморява се. Няма къде да е. Сега вечер разбрах, че съм. Сега си мислим, че е нещо. Що? Набири. Няма смисъл толкова ти високо. Няма какво друго да е. Така трябва да има. Остави този телефон, бе, остави телефона, бе. Остави телефона, гледай си рибата. Телефона. Въдицата надолу, бата. Телефона са опа. Така го така. Това ти е. Ако тръгне да дойде под мене, сега дигай дръжката нагоре. Ако влезе по-долу. Ако влезе, кой ще правим? Така дигаш нагоре дръжката. Да. Така. Той ще наповеде. Ще влезе под лодката. Това е хидрокопале, голяма това. 30 ги има. Айде, Не сега тръгна в тази посока. Това е добре. Няма проблем. Нека си звъни. Да видим играча. Така. Леко зачервен. Винаги тръгва срещу вятъра. Леко зачервен. Но вади хубава риба. Колко е голяма, ще разберем след малко. Щом се движи, значи се изморява. Така. Това е добре. Ще отдеваш това, ще ме е много Вятър сега ще бъде.
Първият сон за тази пролет, който виждам да се вади. Аз си държа, що ще иначе такова. И бай Вархар го няма днеска. Аз си го няма, бе. Краси го няма Няма днеска. да ти си този телефон да не го трябва. Готово. Той си. Гледай си рибата и нищо да не те бърка. Все ще намеря да се обадят кога не трябва. Така. Защо не ми пука никой в такъв момент. Набири, въйцата трябва да си тия долу. Вижи се, я. Добре. Набери си го малко. Добре? Така си. Идеално. Измоли ли се малко? Няма бе. Не знаеш ли кога? Нека. После може да смениш ръцете, като много вижда. Аз в начало, като видях лодката, помислех, че са едни познати от Стара Загора. Викам пак те не се обаждат никакви. Бре, кога ще се измори това чудо? А? Се измори. Може и час, може и два. И това е положението. Какво искаш? 30-ката е час. За 70-ката и 2 мога да е. Сега, малко ще се починим.